Брат! Не бъдаче. Какво правите? Аре бе, виждам как се слева, брат. И чака се разяви. Аре, оле, то с много добре ги вка. Фица, бе, в глата, бе, Фица, какво са? Много да не го така, защото той не държи. Абе, виж бе! Вижи как са Само не се удряйте в глата. Що бе? Защото тогава да знам, че ще пострада. Кой Не са намеси. Оба! Няма, ако стане сериозно, ще ги разсървим. Стигни са малко, бе. Силата на Филип е в... Той глей, Аз Филип много път съм го вкалявал в корема, не усеща болка там. Аре бе, Фица, не дей спира, Аз бе, глъта съм брат. калял. Лакет, бе, брат, лакет, бе, но да го Чака, ползваш раздавам с лакет, лагерите. бе. А той Терза там ще прави. Ако не видя нещо хубаво... Дай брат, Терза, направо- покажи му малко удари. Опа! Сега момента, Гота го бие, те кът не може, бе! Да смята! Ви нямате стойка, ви нямате... Те се измориха и двамата, бе. Те като работи. Часовника май нещо почна ми тежи, май. Взема го майна сега. Ай, бийте ви малко пък, бе, гей го. Само с една ръка му игра. Да, виждам. Да се пази. Брат, Фица, би му ти един шамар в... Давай, ще гота, бе. С шамари по-ли да лутувате. Колко ще го направи, бе? Той не е. Напред си малко и борба, бе. Позмята, Аре, бе, Фица, бе, брат, гота, бе. Фифо, ай, покажа ти фул контакт, бе. Почвайте фул контакт. Той Фифо знае, бе. Сега го пи в мината, бе. Сваля му гарда, бе. Брат, гледай колко му е голяма ти, бе. В главата го оцели, бе. Фица, ако ще го удряш в глата, само шамари. Оти добре. Мале, то са локик, Ти беше дворок. Анджи Хукус, Бурмъз. той няма как да стане на свободно. Той е професионален мач, момчета. Оле, ти направо не искам да си Фица не се... представям как не съм. Фицата много хубаво ги вкарва. Ама аз ако съм в глъта. Фифо, внимай с коляното, бе. При това, брат, И ти нищо. Нокдаун! само е в глата. Айде покажи. Нокдаун! Че той ще га прибие двамата. Нокдаун! Бит се в глата, вика. Виж ги се бят на сянка. Ти най-същия мач не си. Фица, падна. Ай, стига, бе. Яса. Момчета, в продължението вкара всяка. Ма нали знаете, че го играете на майтап? Аре, бе. Терзата! Шамари в глата, Обаче, бе, ба, брат. Терза! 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 Бичкат мъже, бе. Ей, сега не чуйте с Терза! Аре, втори рунд. Не, Терза! Терза! Стомаха, бе, Ей, брат. Терза! Ти си го бил. Той се Терза! стяга и ръката му Терза! заграва. Ей, Терза! Чакай, Чакай! Фица, финтови. Терза! Терза! Отгоре. Ей, Терза. Отгоре. Крак. Терза! Аз те викам, ама той не ще. Аре, Фица. Файт! Терза! Терза! Фицо! В главата, бе, шамари в главата, бе. Не, бе, да не се удрят глата. Шамари казах. Андро, айде видите час. Ти беше добре. Сега С Ливия вътре, бе, в корема, бе, с Ливия, бе. Тупай свеч. Аре, бе, с Ливия, бе. Аре, бе. Той е десния, бе. Не. Стрит файт. Ай, сега с другия, скочи, бе. Не. Аре, бе, Фица, брат, ти Той нищо не. усещаш ли болка, бе? Не. Виж, друг брат. Филип е здрав. Знам. Фица! Ма ваши, в корема моето момче, не в краката. Беше и бати шута в типата. Баш го позачерви. Аре, бе. Ля... На Терзата му вкара един вътрешен. В главата, ляв десен и в главата. Терза, сега едно майгери. Ляв десен и в главата. Брат, обаче Терзата добре ги вкарва, брат. Терзата няма да го свали, но. Трудно. Аре, бе, брат. А, Фифо, с тези срамена няма смисъл, бе. Фица, би му ти един шамар в Момчета, главата, сериозно бе. вече. Шамар в главата. Значи... Я ги засичи, бе. Значи има 4 минути 15 играйте. секунди някой от вас двамата да са шимни в главата, защото иначе влизам аз. Почва след 7 секунди. 4, 3, 2,
Една. Ай, почвайте. 5. Ай, вече почва. 15 секунди, Да. дайте, почна да се Само брои. шамари в главата. Чакам, 10 секунди. Чакай да почна да си махам часовника. Фица, шамари в главата. Терза, дай! Шамар в главата, Фица. Терза, по-смело е. Шамар казах, не тупаник, защото да не дойда аз да ги раздавам. Ари бе, дай го този шамар в главата бе. Чака, Просто най-невъзможното, брат. брат Да, Лазар. и няма как да стане на Ще кажеш, той отворен стои, терен, брат. Се отдръпва, се виж, ако го фанеш някой Много се вижда удар. въжета, да, някой въжета, ще му пръснеш че глата, човек. Фица, в главата! Ари бе, Терза! Ате! Его, готов ли си, Дай, Фица? по-смело, В по-смело, главата! Терза. Фифо, по-бързо се движи, бе. Все едно гледам баба ми и дядо ми как се движи. Браво, Терза, движи се! Тежък удар имаш все пак. Давай, в главата! Ай, tu е тренировка. Tu е разрешаване на спорове, ти го. Штио. Не, те не са бият, бе. Те са галят. Да, доста са гара. Те на ушки. Фицари бе, брат, искам да го видя този с главата, бе. Исках да го видя този, бе. Фица, дай да го видя този, бе. Уф, и двамата колко възможности имаха. Финтва е малко пък ти, бе. Далече от Филип Сало. Чакаш. На земята! Терза! Как можеш да го свали без проблем? Аз моя разбана така на копра. Мгм. Не съм за... Няма викаш ти, що аз се прибирая. Ами да разрешават спорове. Спият, бе. Айде. Тръгвай. Играят си. Той играе. Свърших ти ли?